Международният съд на ООН в Хага се произнесе, че има частична юрисдикция по делото на Украина срещу Русия във връзка с обвиненията за геноцид. Съдът започва основно производство по искането на Украина да бъде обявено, че тя не е извършвала геноцид. Най-висшия съд на ООН взе решението след внесено от Русия оспорване на юрисдикцията му. Украина предяви иск срещу Русия малко след пълномащабното руско нашествие през февруари 2022 година, като се позова на Конвенцията за геноцида от 1948, обвинявайки Москва, че злоупотребява с нея. Важно е съда да се произнесе по въпроса, че Украина не е отговорна за някакъв митичен геноцид, който Руската федерация фалшиво твърди, че сме извършили от 2014 година в Донбас. За нас е важно също, че заповедта за временните мерки от 16 мар 2022 година остава в сила, тъй като делото преминава към същинския етап на разглеждане. Това означава, че задължението на Руската федерация незабавно е да преустанови всички военни действия на територията на Украина е на лице и тя трябва да го изпълни. Първоначално Русия оправдаваше нахуването си в съседната държава с твърдението, че трябва да се предотврати геноцидът срещу руснаците в Украина, което според Киев е нарушение на конвенцията. Международният съд обяви, че няма юрисдикция да отсъди по две други точки в иска на Киев че руската инвазия е нарушение на Конвенцията за геноцида и че признаването от страна на Москва на две отцепнически републики в източна Украина, само се Донецка народна република и Луганска народна република, също е нарушение на Конвенцията.